Тази книга пише за мистериите на Библията, които са останали неразгадани в продължение на хиляди години. Най-мистериозната книга в Библията е Битие, където Бог е описан като ние. Най-загадъчната дума в Битие е ние. Когато Бог Отец създава човека, Той не казва да създам човека. Той казва да създадем човека. И Бог каза да създадем човека по нашия образ, по наше подобие. Бог е един, баща. Защо тогава Бог е представен като ние в Библията? Загадката за Създателя Бог започва от Битие. В началото Бог създаде небето и земята. Втората Мойсеевите книги в оригиналния текст на Библията е написано Елохим, който в превод е богове. Това означава създатели, следователно Бог баща не е сам. Елохим означава богове, множествено число на Ел или Елах, Бог в единствено число. В Библията Бог е отбелязан като богове Елохим над 2500 пъти. Това показва, че трябва да има поне още един Бог, освен Бог баща. По Божия образ са създадени мъж и жена. Бог, Елохим, създаде човека по своя образ. По Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. Мъжът е създаден по образа на бащата Бог. Жената е създаден по образа на майката Бог. Елохим, създателите са баща Бог и майка Бог. И е пророкувано, че Бог ще се появи в последното време. В епохата на Сина Бог се е появил като Исус. В епохата на Светия Дух в каква форма ще се появи Бог, за да спаси човечеството? В тази епоха Елохим, бащата Бог и майката Бог ще се появят в човешки образ и ще спасят човечеството. И духът бащата Бог и невястата майката Бог казват: Ела, и който чуе нека рече дойди, и който е жаден нека дойде, който иска нека пие даром водата на живота.